Gozen pak, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. И здравейте всички изверги от Вибокса. Аз съм Вен Вече Седно и тоя капан, още никой не се е фанал на тоя капан. Това е епизод номер 8 е тоя епизод. И какво ви обещах, че правя в тоя епизод, че правя портал към Ада. Па вие ми казахте и да не правя повече етажи, някакъв пич беше казал да правя повече етажи. Не се знае какво ще правя, така че... Духаст. Значи... Видим сега какво имаме. Има диаманти, си направим диамантена на кирка. Значи първо правим пръчки, така се правят пръчки. Ей. Цак, цак, цак. Опа, чай, че аз нямам диаманти в мене. Какво се правя? Изяме три диаманчета. Ето. Сега ще видите, що ни трябва диаманта на кирка, не друга, защото ще взимаме обсидиан. Да, знам, че мога да се вземе обсидиан и по друг начин. Като използваш кофе, вода и лава, обаче това не ме е устроило. Дунихт. Така. Добре. Меча ми не знам колко много има още да се хаби, но това не е по значение. Та сега, докато слизам надолу по стълбите, експлозив! Давай! Wir sollen nicht beim Spiel betrügen und wir sollen auch nicht lügen. Wir sollen täglich Zähne putzen und die Kleidung nicht beschmutzen. Това беше просто уникално, дами и господа. Оу, шит, пребах едно обсидиан. Значи сега трябва много има как да пребем обсидиан. Значи за да пребем. Стига бе, експлозив, бе. Ако е болен съм, бе. Еми, ево. Да, ако не знаете, тук е експлозив МС. Да. Вие вече го знаете това. Добре. Тук ще изкупаме. Това съм чул. Вече обсидиан имам чул, че се купа някакво малко по-бързичко, така ми се струва. И това, което... Това ми напомня да паузирам клипа и да дойда след малко, ако събра всичките 10 обсидиан. Не, не се пребавай, не, не, не. А, добре, слава богу, той е при мен. Значи, имам вече 12 обсидиана, дами и господа. И сега, ако се кача нагоре експлозив, може да ви спе още някакво. Започвам ли? Ми дай, аре, що мислиш? Du sollst den Rassen nicht betreten und am Abend sollst du beten. Vitamine sollst du essen und Termine nicht vergessen. Добре. Така че, шлезе, майзе. Добре. Шлай се майза, братан. Окей, какво ще, значи имам 12 обсидиан сега. Имам 12 обсидиан. Отваряме ура. А, братле, какво ще я правя с 12 обсидиан? Боже. Портал. Да, портал към Ада. Ама също... Не, към рая. Към рая ще правиш, човек. Също ще чуеш пада. Отивам до Кенефа. Отивам до Кенефа, се изпикам за малко. Идам след 10 секунди. Така, ето ме тук. Изпиках се много брутално. Та тук сега какво ще направим, ще... Опа, не, няма взима. Може да се направя на малка рекламка? Що не? Значи, сега, говоря много, ще се опитам да говоря бързо, като Вен, лайко, бо, 197. Мале, да, това съм се мисля. Леко приятел, подживам. Значи, скоро почнем да правя лайвстрим, да са се скрит, 3, реално което е 3, защото Brotherhood беше 2,5 и да, това беше от мен, виждам. Даже първо не говорих бързо, второ не казах много неща за многото време. Добре, окей, ще отидем да направим портал към Ада. Окей, та врата сама... О май гад! О, щит, крипър! Да допринеса ли малко тържен тон? Това не е честно. Гръмна ли крипъра, бе? Не. А, нещастник! Ich dachte,
нищо не заедно се! Само леко, към неща се нико отворих и пак ме затворих, братва. И ще взема да поспа малко тук в легото, че няма какво се прави. Айде да се изпели една приспозна песничка. И какво като има Monsters Nearby, бе, мен какво мен грече има изроди наблизо, ай ще затворим така. А, да таковаме, да изпели една приспозна песничка. Разбира се. Их уил кайне, што ирен цален, але ван бе, бунт бе мален, он не шуе, ил их кен. И как ще има монстъри наблизо, бе? Омага има на тавана. На тавана има ОЦБ! И ще ползирам, докато стане ден, защото ме дразни. А, добре, тук сме. И експлозив каза, че ще мокна. О, мадафака! Толкова ли си готино е, кереш? Те пребият манафи, да. Е, така се прави портал към Ада. Това е идеята на портал към Ада. Две куши така, е вижте как изглежда отвънка, е така. Вижте. Сега обаче ще го направим, разбира се, стенишка отзад, защото... Защото все пак готините хора правят стенички, нали така? Абе, експлозив! Експлозив. Зай. Кампания портала. И ако се запали всичко около него, съм жалък. Има един крипер отдолу, дето мисли за много готин, ма не е. Окей, има още доста дърво, което мога да използваме. Така, идеята е да сложите обсидиан, нали? Така слагат обсидиан. И сега ще вземем флинт и стил. И не мога да вземем флинт и стил, ами ще направим флинт и стил. Проблема е, че май нямам гравъл. Така че ще отидем да вземем малко гравъл. И много чудно, що вратата беше отворена. Това най-голямата мистерия в жалкия епизод. Обяснете ми, искам да ми обясните защо. О, май! Вратата беше отворена. Значи, по протокола мобовете не могат да отварят врати. Това е пределно, да ви е пределно ясно. Мобове не могат да отварят врати. Така че някой е отворил. Не си спомням аз да съм отварял вратата. Спомням си, че... Да, не съм отварял. Не съм отварял жалката врата. Това е сигурно 10% съм сигурен. 23, 40, 50, 60, 60, 60, 20, 50, 10 хиляди. Ай. Тук съм. Браво, експлозия е. Някой отворил вратата вместо мене, е. Бил е мене, е. Не съм аз, бе. Херобрайн. Ай, Херобрайн. Аз се стегне, не вярвам в Херобрайн. Добре, значи играеш в сервер. Не игра в сървър, е, игра в синглплеер, е, вече игра в синглплеер, няма никъде диска не. Еми, хубаво, радвай се. Какво се радвам, че някой твори вратата ли, е? Но е ясно. И то, между другото, това трябва да е наистина така, защото, принципно, зомбитата би трябвало да могат да се отворят само вратата. И би трябвало да са толкова тъпи. Ами, те са тъпи зомбитата, е. Ти ги скара някакви Айнщайни, е. Но е ясно. Аз не мога да си намеря тук грава. Ореш, ползирам докато намеря грава, както винаги. А, ето ме и мен. Връщам се след като бях до другия жалък остров, за да взема малко грава. Гравал! Гравалла! Флинт. Цигалала! Трошто просто няколко пъти грава и ви пада е това флинт, дето е. И защо ни трябва флинт и стил, за да направим запалка. Оле, тази врата, гледайте са внимавал. Затварям жалката врата, ето виждате, затворих жалката насрана, посрана врата. Добре, тук имам айрон. Добре. Ето го така спрай за палка. Ей сега разбери с целата къща, не съм пич. О, не изгори нищо, yes. И е това е портала към Ада, дами и господа. Сега вече ще започва адвенчъра в Ада. Тук сега едва сега започва купона. Дърво не взимайте в Ада, знаете, че той изгаря. Просто може да вземете малко колкото си крафтите. Ето толкова ще си взема. Си крафтвам неща. Хляб имам достатъчно. Фиш взимаме.
имаш достатъчно хляб. Let's mapping. Ще изпече. О, има злато, окей. Слагаме злато тук. Имаме кол. Добре. Ще изпечеме тия глупости. После изпечеме и риба. Сега, дай господа, отиваме в ада. In the nether. Един господ знае къде ще ни спълне, един господ знае как ще се върнеме. Ако портал е спълнат във въздуха, сме гъга. Така че въобще нямам никаква идея. Просто да се надяваме, че портал е някъде на тебе. Better take my piece. Окей. Окей, портал е на някакво добро място. Практически... Практически да, в ада сме в момента. И тук хубавото е, че всичко е светло, дори и говно. И няма значение дали осветяваш, защото просто каквото да осветиш, то няма значение, там пак ще има и изроди, и гадини, и всякакви келеши. Така... В ада, ако не знаете, това е много опасно място и трябва много да се внимава. Защото има много огнища, глупости, така че някой пише по скайпа. Аре, стига се ми писали, мало и дела, бе. Така, правих си простите в скайпа, тук съм. Както казвам, ада е простотия. Ще трябва да намерим начин мост в ада. Това ни е най-важното, да намерим един мост. Има и мостове. И там вече ще намерим... О, голстон! Yes! Имаме голстон, най господа. Голстон, ако не знаете какво е, това е като торч. Много добро обаче. Е, това е голстон. Ето сега ви ги скарва да не знаят какво е голстон, бе. Еми има хора, които не знаят какво е голстон са. Това е все едно да не знаеш кой е Джон Сина да си на 10 години. Еми да, сега да не знаеш, че гаджето на Роналдо се съблече и има снимки. В Би Лайф. О, мога да ще не беше бахти маза телефона. Тия са някакви пасивни мобове, само ако ги ударите май ви нападат. Не ги знам, няма ги ударам, освен ако те не ме ударят, не ме занимавам с глупости. Ако ударят и тръгнат нещо да му ударят, ще ги направя на дънка маклауда си. Айде, че няма смисъл. На някакви дънка маклауда си. Добре, събрах ли достатъчно голосто? О, досъм събрали. Окей, нека се връщаме. Направихме първата си задача в недъра, да съберем голстон. Йей! Тихи! Сега как ще се върна горе обаче. Въпрос е как ще се върна... Не знам пътя. Ето. Чувам гаст. Гаст са едни гелове. И знаеш ли, че тя анонимните, нашите анонимни приятели, че дете ще ли да хакнат Фейсбук, че са публикували данните на полицаи. Пак ти лудото. Ето го нашия портал, да ви господа, значи. Тук имаме... Опа, опа, нещо цепи малко. Що цепи така, аз не знам. Та имаме малко сол сен долу. Не малко ми доста. Чувам газ, това е проблем. И в следващия епизод или някъде ще намерим такова. Ще намерим мостче. Тъмно тогава сме по-подготвени, сега тук да излезем от недъри, имаме голстон, сега ще покажа как се осветите къщата с голстон. Да, е елементарно. Не само къщата да ми... да си имате така за осветление за всичко. Така. Окей, значи взимате тук. Делите голстон, значи делиме го, слагаме тук, делиме го на... Така, ето виждате. Това го делиме на... Няколко части. И оп, взимаме 16. И тук са, колкото ни стигне, няма ни стигне за много, но ето направихме няколко. Вече имаме 19 голстона. А голстона е, както казах, като торч. Но внимайте да не го чупите, защото е много, много крехък. В смисъл, той като стъклото. Има възобновяване, обаче не ви връща толкова. Примерно, нали, 4 такива са нужда да направите на голстон. Преди бяха 9, разбира се. Ако не знаете. Така че много внимавайте къде го поставяте, дали ще го чупите после, защото... да. Та сега ще го използвам тук малко за осветление около къщата, градинката, така нататък. Ето така да бъде светло.
през вечерта. Тук ще заседа малко си до вече. Братле, значи днеска този скрип, само ще му кажа нещо. Значи не само оцеляване. Ама фъга, звъни ми, ехо само тест сервис. Така, значи, има хем песни, да, то на немски и то, и хем новинарска емисия. А то е, че холандски учени създадоха вирус, който е по-смъртоносен от антракса. Точка по. Ако не знаете какво е антракс, това е нещо мега гадно! Все едно имате мега цири на гъза, примерно. Антракс, няма да коментирам това, това е много гамо. На никой не го пожелам това. Това е... няма сега говорим за глупости. Тук е, то не са глупости, но сериозни неща. Само няма да говорим такива неща. Са. Това има малки деца, тук, които ги гнус. Примерно такива като мен, чувам се. Да, така че ако сте тя видите... Абе не дей бе! Не гледайте антракс, антракс е гадно нещо. Това е... има такава група, която е много готина, но... Я също за това говоря, бе. Ето, сложихме едно главстон тук. Ще осветля малко около къщата все пак. Вече става нуждено, нали, да по-светличко. Та главстоните няма за какво друго да го използвам, освен за осветление, така че. Ето, виждате, че е светло. Нали, да е светло около къщата да, да се вижда, а не да е тъмно като в лайно. Ето, оп. Слагаме тука, тука слагаме, тука слагаме, но и трябва светло, да има светлинка, да има глупци цяло бал. Ева, и остана едно глоустон и него ще го сложим на най-готиното място, а именно, ето тук. Ева, иска бихме глоустон за глупци. Така, друго какво имаме, значи тук всички айте ми, спайдера е добре. Всички айтеми, които не ни трябват, нека ги сложим на чеките, значи си взема тук пържолките и риба да се изпеча. А в другия епизод ще потърсим някои неща в недъра, значи си направи лък. Още сега ще ви покажа даже как се прави лък. За тези от вас, които не знаят, разбира се. Знам, че има някакви прота деца. Аз тези, които знаят, това е дано. Знам, че има някакви прота деца, мислят за по-добри от мен, шигам се. Чай се, че го пустих на грешно място. Значи, оп, оп, оп. Така беше, аз много време... Опа! Много време съм провил лък, между другото. Не, не беше така, беше, беше обратното беше, да. Е, така, слага стринга тука. И тука, така, нещо такова. Дай, бе, ега лък се получи. Аз много време съм правил лък. Иначе, ето как, как се ползва лък. Взимате... имам малко стрелювач, ще сложа на... да ви покажа с една страна. Значи е така. Той нож го е преебал лъкъде. Но сега ще покажа, че само да си взема старичката. Ето, старичка, сега ще покажа. Та врата, да, този път, този път си признавам, този път си признавам, че аз съм я оставил отворен. Обаче миналия път не съм я оставил аз. И поне си, ева лък, гледайте се. Бам. Снайпер срещу... Майка ти! И се видим в следващия епизод, дами и господа, където ще пътуваме колата повече и ще намерим разни глупости. В този епизод, както виждате, само портал направихме, намерихме Glowstone и също така, да, да може малко в мината, нали, вие, както казвам, пишете ми ли съобщение или в коментар, какво да правя в следващия епизод, и аз ще го направя. Ще ви покажа някои неща, ако не знаете, и това е. До виждане, до следващия път, чао.